И какво става, хора? Аз съм Дамастър 9. Знам, че от много време нямаше клипове. Пътувах 2 дни до Германия и докато се наместим, докато си оправя всичко, нямах време да направя клип. Но сега имам и ще снимам на Clash Royale. Сега този клип го направих специално за това. Nightwitch 6-та арена от ето това бебче тук. Да, и аз когато го видях не си повярвах, но ето го. Самото нещо. И да, направих няколко игри. Честно кажа, средно силене, нали, защото наскоро са го добавили. Ето тук има... Вече съм с апдейта 2.2. И, нали, добавят новите карти. Аз малко така знам кои са самите карти. Защото гледам клипове, разбира се. Да, нека да направим една битка 2v2. Сега започваме. Hawk Mountain, Black Player. То няма хубав дек, но... какво правите, бе, пичове? Така, ето е и нашата Nightwitch-ка, винаги първа. Ще ударя един път. Добре да ги изненадаме малко. Хоп! Nightwitch. Тъпото е в тази карта, че не е като Witch-а, нали, да има далеч да бие. Но пак става, защото пуска... Тия съднаха. Защото пуска прилепи и като умре пак пуска. Mountain Rip. Знам, не мога да казвам Mountain. Silver Chest. Така. Видяхте, направихме една битка. Слушайте сега нещо, което е по-важно. Направих един клан. Чакайте само да си усиля. Така. Направих един клан, който се казва Мастерите с малка буква. И който, ето, трябва да сте 1200 купи, нали, макс, за да не ви кикнат. Тази съм я сложил, защото да не съм само. Аз съм лидера и който е 1200 купи и е пръв влязъл, нали, в клана, който е 1200 купи, правя го ко-лидер и искам да са всички, които влязат, да са активни, да събират за честовете и тем подобно. Да, аз бях Дамастър 9. Не забравяйте да се абонирате, лайк. Аз бях Дамастър 9 и чао!